Тази е тръгнала, гонартроза има. Да. Тук горе, не знам как се казва. Тук е коксартроза, тук е гонартроза, тук е не знам горе... Артроза на рамените стави. Да, така. И всичко движещо се поставите, правя някакво възпаление на, на ставите, точно така. Възпаление някакво, което ми прави бела. Казва, че той е от паразити. Не, това е от неправилното хранене. Основното е от неправилното хранене. Бацилите, които, т.е. токсините, които се натрупват в тялото, спомагат за това възпаление на ставите. Аз го разбрах преди 3 месеца и започнах да се храня здравословно. И първото, което ми се случи, беше 20 кг ослабнах за 3 месеца. И това е. Първо трябва да изчистя токсините, които са в тялото ми, да почнат да работят всички органи, като стомах, като дъла, като бъбреци, като черен дроб, сърце. Нали? Основно трябва да се излекуват тези основни неща в тялото и след това вече да започне тялото да се лекува ставите, защото последно е ставите. Но първо трябва всичко да се подава правилно от всички органи, но трябва да се изчисти от токсини. Токсините се изчистват единствено с храната. Но ти упражнения пак ги изчистват. Точно така. Да, те помагат, но трябва да е комбинирано нещата. По-добре е да е индивидуално, да е индивидуално съобразено, да. и като хранене, и като дейност свързана с пайдалоджин. По отношение на паразитите, Никола, ще ти кажа, ние работим с Весела в това направление много години. Обаче, ако ние изгоним с биорезонанс един или друг бактерия, вирус, гъба, лентов, кръгъл, плосък, паразит и ние не сме готови и не сме променили средата си, на негово място идва друг. Така че, биорезонансна терапия е добра, в някои случаи, която трябва да се подпомогне организма да се изгонят някои паразити, но ние трябва да подобряваме средата и те тогава, тези, които нямат условия да се развиват, те доброволно напускат нашия организъм. Даже са правени изследвания след пайдалоджин терапия, напускат масово и се виждат в екскрементите ни. Е, така. Да, така че това е отговора. Да, спорваме.